Уважаеми зрители, добър вечер! 18 януари, гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манхилова. Първото за 2021 година редовно заседание на Общински съвет Стара Загора ще се проведе на 28 януари, четвъртък, отново онлайн. 51 са точките в дневния ред към момента. Кои са по-дебатираните между тях? На заседанието през януари общинските съветници ще разгледат годишна програма за управление и разпореждане с имоти, общинска собственост за 2021 година, вносител кмет Живко Тодоров. Очаква се да бъде гласувано и предложението за удължаване срока на погасяване на дългосрочен общински дълг с 15 месеца. Ще бъде утвърден и реда за провеждане на публично обсъждане на проекта за бюджет на община Стара Загора. Точка 8 от дневния ред касае избор на управител на МРСФ ЕОД. От трима явили се в двата кръга на конкурса с председател заместник кмет Иванка Сотирова, ще се избира между класираните на първите две места кандидати Мария Андреева Бонева и Маргарита Димитрова Димитрова. Пред Общински съвет кметът ще изложи своя годишен отчет за 2020 година и се очаква да бъде приет от мнозинството. Председателят на Общинския съвет пък Мария Динева ще направи отчет за дейността на Общинския съвет за периода юли-декември 2020 година. Така ще има и на обществения посредник на Община Стара Загора за миналата 2020. В дневният ред на предстоящата общинска сесия има предложение за учредяване право на строеж за изграждане на сграда на мястото на бившият общински съвет с площ 828 квадратни метра. Припомняме, имотът е актуван с акт за частна общинска собственост на 21 май 2019 година с решение на Общински съвет Стара Загора. Въпреки организираните три поредни тръжни процедури, не се явиха кандидати за участие, припомнят от Общинската администрация. При първоначална цена от 1 милион 915 хиляди лева без ДДС на търговете на 25 март и 29 април 2020 година не са се явили кандидати. С решение 335 от 28 май 2020 година Общински съвет Стара Загора е определил нова цена за учредяване право на строеж в размер на 1 милион 520 хиляди лева отново без ДДС. В изпълнение на решението са проведени две тръжни процедури. Първата на 22 юли, на която се явил само един кандидат и търг не се е провел, и втора на 2 септември, на която не са се явили кандидати за участие. С решение 529 от 24 септември 2020 година Общински съвет Стара Загора дава своето съгласие за учредяване право на строежна цена от 1 380 000 лева без ДДС. В изпълнение на решението е проведена една тръжна процедура на 26 ноември, на която не са се явили кандидати за участие. Затова на предстоящата сесия на 28 януари в предложението за решение има предложение за разсрочено плащане. Участникът, спечелил търга, може да внесе достигнатата на търга цена и на разсрочено плащане на три равни части, като първата вноска се извършва до 14 дни от датата на връчване на заповедта, втората до 4-я месец от датата на връчване на тази заповед и третата до 8-я месец. Спечелилият търга е длъжен да разработи проект, който изцяло да бъде съобразен с класирания на първо място съгласно решение от 24.06.2019 година на кмета на общината предварителен проект за изграждане на сграда по ПУП на град Стара Загора. Да се удължи с 15 месеца срокът за погасяване на дългосрочен общински дълг от 10 милиона лева ще поиска от Общинският съвет кметът Живко Тодоров. Какво налага това предложение и какви са мотивите? Вижте. Промяна в крайния срок на погасяване на съществуващ дългосрочен общински дълг от 10 милиона лева при запазване на останалите параметри в договорените размери и срокове е предложението на кмета на Стара Загора до Общинския съвет. На 21 ноември 2018 година Община Стара Загора сключва договор за дългосрочен общински дълг под формата на револвиращ банков кредит с банка за мостово финансиране на проекти по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020.
Договорените параметри на дълга са следните: стойност 10 милиона лева, а крайният срок за погасяване 25 декември 2022 година. Обезпечението на кредита е чрез учреден пореден особен залог по реда на Закона за особените залози върху всички настоящи и бъдещи вземания на община Стара Загора на парични средства, собствени приходи и е в размер на 100% от размера на кредита. След обществено обсъждане, проведено на 18 ноември 2019 година и с решение на Общински съвет Стара Загора, бе променено предназначението на настоящия кредит, разширяване обхвата му за мостово финансиране на всички инвестиционни проекти, реализирани със средства от Европейския съюз по оперативна програма Региони в растеж и околна среда през програмния период 2014-2020 година при запазване на останалите параметри. С разширяването на обхвата на дълга стана възможно да се използва свободен кредитен ресурс от изпълнението на проекти пред приключване за изпълнение на нови проекти, които към момента на сключване на договора не са били в обхвата на кредитиране, пише в предложението си кметът. Това са проекти изграждане на социални жилища в Стара Загора, проект паркоустрояване, благоустрояване и подобряване на физическата среда на станционната градина, проект прилагане на мерки за подобряване качеството на живот в Стара Загора, община Стара Загора в партньорство с тролейбусни и автобусни превози ЕОД изпълнява проект прилагане на мерки за подобряване качеството на живот в Стара Загора по оперативна програма Околна среда. Сключен е административен договор от 21 октомври 2019 година за безвъзмездна финансова помощ на стойност близо 45 милиона лева. Срокът за изпълнение на договора е 45 месеца от датата на влизането му и се прекратява към 4 август 2023. Съгласно сключения договор, в хода на изпълнение на проекта ще се верифицират 80% от договорената сума като авансово и междинни плащания и 20% окончателно плащане, което възлиза на близо 9 милиона лева и което общината като бенефициент следва да осигури със собствен ресурс или кредит. Банката е дала съгласие за удължаване на срока с 15 месеца до 25 март 2024 година. През последното денонощие в Старозагорска област един е заразен с коронавирус, а в страната 77 при направени 1194 теста. Това показват данните в единният информационен портал. Хоспитализирани са 3485 души, от които 341 са в интензивно отделение. Излекувани за последното денонощие са 396 души, а общият брой на оздравелите от началото на пандемията е 156 722. 9 души с коронавирус са починали за изминалите 24 часа. Ваксинираните до момента са 18 453. Областният и общинските предизборни щабове на ГЕРБ в област Стара Загора вече са сформирани. Това съобщи за телевизия Загора областният координатор на партията Пламен Йорданов. Той е председател на областният щаб. Членове са настоящите народни представители. Председател на общинският предизборен щаб на Стара Загора е Емил Христов. Останалите общински лидери в областта също оглавяват предизборните общински щабове. До 2 седмици ще се проведе събрание на партията, на което ще се направи оценка на работата на настоящите депутати и номинации за кандидат-депутатите на ГЕРБ от Старозагорски избирателен район. Партийните структури на ГЕРБ в област Стара Загора са неподготвени за предстоящата предизборна кампания заради провеждането на частични избори за кмет на община Мъглиш на 28 февруари. Каза Пламен Йорданов и уточни, че предизборните щабове вече са сформирани. В общинския щаб това е общинския председател Емил Христов, ръководителя на групата общински съветници Диан Димитров, общинския съветник Николай Диков, пиарите, които работят тук и съответно във всяка една община, това са общинските ръководители, оглавяват общинските щабове и като цяло активните членове, които обикновено голяма част от тях са общински съветници. Областният щаб? Председател на областния щаб всъщност съм аз, като в него влизат и настоящите народни представители.
тъй като те имат така в работата си в годините добър поглед върху всички общини от областта и затова те присъстват в него. Но всъщност по-важното, което исках да кажа по отношение на подготовката е, че най-голямото предизвикателство конкретно пред нас, пред ГЕРБ е номинациите за народни представители, защото до момента винаги този процес е тръгвал отдолу нагоре, т.е. правили сме събрания, на които членовете и симпатизантите са давали оценка на настоящите народни представители и са номинирали такива за следващ мандат. Сега, предвид на това, че не може да се провеждат събирания, така сме затруднени в тази ситуация и аз лично няма да допусна номинациите да бъдат посочвани от един човек, който и да бил той, и затова мислим за варианти, при които да има делегатско събрание, т.е. няколко човека да упълномощават един и вече да направим някаква по-иновативна връзка, може би през интернет или пък да се съберат достатъчно малко хора на голямо пространство като делегати и всъщност те да изразят волята на всички наши останали членове и симпатизанти, защото всъщност това е най-важното при номинациите, защото ако някой ги посочи, може да сгреши. Какво значи да няма да допуснете да бъдат посочвани от един човек? Ами защото към мене напоследък има доста такива въпроси. Кой ще определи и каква е оценката за депутатите и кои ще бъдат посочени? И аз на тези въпроси, нали, винаги съм отговарял точно по този начин, че до сега никога не сме избирали народните представители от ръководните органи на партията. Било то областен координатор, било то кмет, било то централното ръководство, а винаги номинациите са тръгвали от общи събрания, на които членовете номинират всъщност представители и обикновено листата в 99% от случаите се подрежда според броя на гласове, които номинираните получат на съответното събрание. В момента се обмисля дали събранието ще се провежда онлайн или наживо, като участниците в него ще са избрани на делегатски принцип и в двата случая. Според Пламен Йорданов, изборите трябваше да се проведат през май, когато се очаква намаляване на заболелите заради по-топлото време. Известен риск ще има, защото ще трябва да отидем и да гласуваме и да бъдем затворено в студено време. Надявам се, нали, експертите, аз не съм здравен експерт, не мога да кажа кои са най-добрите мерки, но наистина направят сериозен анализ и да приведат помещенията за гласуване и избирателните секции в кондиция, в която да минимализират риска. Въпреки че, честно да ви кажа, аз съм притеснен, защото съм наблюдавал доста пъти броенето в секционните избирателни комисии в края на изборния ден. И тогава става едно голямо струпване на всички членове на комисиите, на наблюдатели, на хора, които искат да видят всъщност броенето и такива, които имат право представители на извън парламентарно представените партии. Тогава става едно струпване и за мен там съществува риск, който няма как да бъде избегнат. Според Пламен Йорданов, най-голямата гаранция за провеждане на честни и прозрачни избори е фактът, че няма да има промяна в изборните правила в последния момент. Той подкрепя въвеждането на видеонаблюдението при броенето на бюлетините по принцип, но смята, че идеята е технически неосъществима, особено в по-малките населени места. Спортните новини. Баскетболният Берое загуби гостуването си на Академик Пловдив с 97 на 89. Двата тима направиха истинско дерби, но домакините превъзхождаха в борбата под коша и в крайна сметка се наложиха над гостите от Стара Загора. Берое загуби гостуването си в Пловдив на отбора на Академик с 97 на 89. Срещата започна силно за домакините от Пловдив и те успяха да натрупат значителен аванс пред съперниците си. Частта приключи при 30 на 14. Лошото начало вдигна до крайен предел беройци и те заиграха с повече концентрация. Само за 5 минути гостите наваксаха пасива, натрупан в първата част и преди края на полувремето резултатът бе изравнен 37 на 37.
На почивката таблото показваше 46-45 в полза на Академик. Второто полувреме започна кош за кош, но до края пловдивчани пак дръпнаха първо с 8, а след това и с 9 точки в последните минути. Берон не успя да вкара в първите минути от последният период, а разликата скочи до 14 пункта в средата на часа. Малко преди сирената БРА остана и без Павел Маринов заради натрупани лични нарушения. Въпреки това гостите стопиха голяма част от изоставането си, но недостатъчно за да гонят обрат. Последният сигнал дойде при крайното 97-89. Завършваме със съобщение от Общинска администрация. От утре ще работи нова светофарна уредба в Старозагорският квартал Железник. Светофарът е с бутон за заявка за преминаване и е монтиран на улица Алеко Константинов при кръстовището с улица Иван Пашинов. Целта е безопасното пресичане на натовареният пътен участък. Местната администрация призовава всички участници в движението да спазват съществуващата светлинна сигнализация, вертикалната и хоризонтална пътни маркировки. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Спокойна вечер от мен. Повече новини може да намерите в сайта ни zagoranews.bg.